И така, Мая Манолова вече е тук при мен. Един от основателите на Левицата. Може точно така, да, да. Да ви представя. Здравейте, госпожо. Да, Изправи се България, част от Левицата. Да. Какво поканихме ви защо? Защото Нинова директно обяви, лидерът на БСП, че се готви за ново ляво обединение. Ляво център патриотичен, един голям фронт. БСП обсъжда на среща с 16 партии, с които са си сътрудничали на местните избори, как да продължи партньорството и как да направят този въпросен един голям фронт, ляво център патриотичен. Къде е Левицата в тези разговори? Няма ли ви? Поканиха ли ви? Не са ли? Свидетели сме не просто на неглижиране, а на агресивно поведение от страна на Корнелия Нинова по отношение на Левицата, но всъщност на този форум от поканените, присъстващите, риториката на част от участниците, всъщност се вижда ясната разделителна линия между това как Корнелия Нинова си представя лявото и това как Левицата вижда лявото. Ние не сме за ляво от азиатски тип, севернокорейски тип, ние сме за европейско ляво, в което няма място за краен национализъм. Патриотизъм, да. От друга страна, тираничния, деспотичен подход, който се налага в БСП, абсолютно неприемлив за леви организации. Ние смятаме, че изобщо не е задължително, даже обратното, не трябва лявото да минава през Босфора, както си го представя Нинова. Но от друга страна, в агресивната риторика по отношение на мен и на други лица от Левицата, става ясно, че председателката на БСП има сериозни притеснения, тъй като ние, явявайки се за първи път на местни избори, направихме не лоши резултати. Всъщност, по същия начин... Това, и аз, когато прочетох това изявление на Нинова, всъщност си помислих, че вече всички заедно ще се явявате на парламентарни избори. Да, и ние например показахме как можем да го направим в София. Преглътнахме, направихме много компромиси. Левицата заедно с градската организация в София се събрахме. Ето, ние се съгласихме да имаме един съветник на избираемо място, макар че на последните парламентарни избори имаме половината от гласовете, които БСП има в София. С идеята да покажем на ляво мислещите хора, че можем да бъдем заедно, че заедно сме силни и постигнахме много висок резултат. Кое попречи да седнете и да говорите и да измислите една стратегия, политическа, казвам, не, думата не я нагървам с нещо лошо, като казвам стратегия, заявяване общо на едни парламентарни избори, когато и да са те, дали ще са предсрочни, дали ще са редовни, те първа ще видим и ще наблюдаваме. Очевидно, проблемът е... Липсата на покана или изначално вие не искахте да разговаряте? Напротив, ние показахме как можем заедно с БСП, преглъщайки и правейки компромиси в ущърб на хората от нашата софийска организация, например. А как можем да направим компромис заради това да имаме силен резултат, да се борим за кмет, да се борим за сериозно присъствие в Общинския съвет, което да налага леви политики, което да разгради модела, който Борисов и ГЕРБ наложиха в столицата, пагубен за София. Всъщност там, където има силни резултати, самата БСП, те са постигнати в единение с лявото, така и в Русе, така и в Родопи, в Вълчи дол, така и на много места, на които бяхме заедно. Всъщност Корнелия Нинова се възползва от компромисите, които ние направихме в София, от силния резултат в София, за да бетонира своето председателство. И след това да започне отново една политика на разделяне. Вижте отношенията и с президента, понеже той е силната опозиция. Всъщност силният център, особено в лявото, е обект на агресивно поведение и нападки от страна на ръководството на БСП. Решението за защита на левите хора, на работещите хора, на уязвимите, на младите, на земеделските производители е в обединение на лявото пространство, което, за съжаление, с това ръководство на БСП просто виждаме как не може да се случи. Тъй като тя изтъкна и много примери, в които ние сме били срещу БСП. Ми всъщност примерите са точно за това, как когато не сме заедно, можем да провалим и силни кандидати. Ето случая с
Сливен, например, който тя цитира. Там тя не се съобрази с мнението на местната организация да подкрепи един силен кандидат Минчо Афузов. Ние го подкрепихме, БСП подкрепи друг кандидат и в крайна сметка ние се класирахме третия, БСП зае почетното четвърто място. А можехме да имаме силен ляв кмет на Сливен, например. Същото е положението и на много други места. Да, за да обобщим тази тема и да влезем в националните проблеми и теми, които се нищат, да, понеже и протест тече на животновъди, и цената на газа, нещо, което и вие цената на водата, и на водата, за което също, никой не говори. Но преди да стигнем до това, да обобщим, перспектива вие не виждате в посока обединение поне към днешна напротив, дата. Напротив, знаете ли, за левите хора, за обикновените хора, които така за да хората на труда, няма обяснение защо лявото не е заедно. И този път обяснението трябва да го дава Нинова. Защо в другата, тъй като в момента на терена има две силни леви формации. Нейната риторика, не поканването на левицата, е нейното признание за това, че има и втори ляв субект, силен, който се появи на терена след парламентарните и след местните избори. Иначе тя може да си събира организации, например, преди парламентарните, покани 26. И какво произтече от това? БСП се класира с 8% пета на изборите. Добре. Тоест тя може да прави имитация на ляво обединение, но от това в крайна сметка левицата в България не печели. БСП от 4 добри резултати и повишаване на резултата си по места след местните избори. Не знам дали слушахте госпожа Нинова след балтажа. Точно това казвам. Тя се хвали с София, където бяхме заедно. Хвали се с кмета на Руси, където бяхме заедно. Тоест, казвате, добрите резултати за БСП са там, където има обединение в ляво, заедно с вашата формация. Да, и с всички леви формации. Добре, госпожо Манолова, първо ще видим как ще, дали ще се стигне изобщо до разговора, защото казвате, че към момента такива няма, а пък може да се обедини лявото политическо пространство. Националните проблеми в момента тече протест на животновъдите отново в София. Искат повече субсидии, доста сериозен е проблема. От друга страна, нищи се бюджета, синдикатите, конкретно КНСБ, искат 400 милиона лева допълнително да бъдат разписани за до година, ако не на 14 декември също излизат на протест. Какво се случва според вас в момента? И подрисква властта. Държавата е на автопилот, ако можем да използваме актуалния термин, с глобката скърца сериозно. Виждаме на живо кадри, само казвам с нашите зрители, но да не се чуят какво става. Не се това разпада, е, защото я смазват с някоя поредна порция от милиони левове, които се разпределят в посока желана от някой от партньорите. На фона на всичко това ние сме свидетели на едни флиртаджийски истории между партньорите в сглобката, което абсолютно непочтено спрямо българските граждани, вместо сериозно да се занимават с управлението и с проблемите на хората. Ето от 1 януари, заради същия този бюджет, обикновените хора ще получат данъчни утежнения, ще получат по-високи данъци, такси, осигуровки. От 1 януари ще се повиши водата на места с 40 до 80%. Днес предстои решение на КЕВР в тази посока. Парното с 11%. Домакинствата ще бъдат извадени на свободния пазар от средата на годината, което означава според експерти 67% по-скъп ток. В същото според време други, обаче, в бюджета няма и стотинка за компенсации. Да си избират от кого да си купуват най-ефтиния възможен ток. Да, но най-ефтиния възможен ток на енергийната борса стигаше 1000 лева. В момента хората го плащат на 100 лева. А последните цени от, мисля, че от вчера средните цени беше, бяха над 200 лева. Това беше за индустрията. Да, да, всъщност избора означава да избират от търговците, които са на енергийната борса и снабдяват индустрията. Да няма разлика между едно домакинство и между Нефтохим, например. Ясно е, че Нефтохим ще се справи по-добре с покупката, но и Нефтохим беше подкрепян, давам го за пример, плюс банките, плюс търговските вериги, плюс оръжейните търговци, всички супер печеливши бяха подкрепяни от държавата с стотици милиони левове компенсации за скъпия ток, докато в момента компенсации в същия този бюджет за енергийно бедните, включително след излизането им на свободния пазар, не са предвидени. Изобщо този бюджет показва какво е отношението на сглобката към българския народ. Като цяло държавата буксува, икономиката не върви, приходите в хазната не се събират и Асен Василев е решил да компенсира провалите на своята администрация чрез повишаване на данъци, такси, осигуровки от
обикновените хора. Екзотичните данък бакшиш, в който да обложи сервитьори и други хора от обслужващата сфера, намерението му да обложи, да вдигне осигуровките върху гражданските договори. Това са абсолютно неприемливи идеи, които в крайна сметка ще ударят обикновения българин. Докато от друга страна, за корпорациите има данъчни облекчения. Всъщност единствените, които ще имат данъчни облекчения според този бюджет, са търговците с криптовалута. Корпорациите, например, които реализират свръхпечалби, няма да бъдат обложени сега за тези свръхпечалби. Слушам аз БСП и Нинова, че всъщност ще внесат идеята на левицата от една година за облагане на... Това щях да ви върна на този разговор за облагане на банките. Защото госпожа Нинова обяви, че по време на тези срещи с тези 16 формации ще приемат предложенията им по отношение на бюджета, които те пък като парламентарна група да ги внесат. И без да сме били на тази среща, мога да отправя към нея предложение от вашия ефир. След като възприеха нашата идея, лансирана още преди една година, за облагане на свръхпечалбите на банките и за таван на банковите такси, сега ги призовавам да внесат предложения и за облагане на свръхпечалбите на оръжейните търговци, например. Освен ако няма притеснения, че този сектор беше под нейно ръководство, докато беше икономически вицепремиер. Да внесат предложения за облагане на фармацевтичните компании, на свръхпечалбите им, на телекомите, на търговските вериги, на всички, които реализират печалби над 20%, примерно банките с 83% ръст на печалбите на годишна база, така че трябва да бъдат обложени. На финал да внесат предложението за необлагаем минимум. Добре. И тъй като сме на финал и никой не говори за това, да кажа в ефир... За цената на водата ли искате днес, да кажете? Да, че днес КЕВР ще вземе решение, ще обсъди и след това ще вземе решение за повишаване цената на водата в цялата страна, като например, в Берковица повишението ще стигне 80%, в Сливен ще стигне 40%, а водата в Разград най-скъпата вода ще струва 6 лева и 8 стотинки. Това наистина е геноцид спрямо българския народ на фона на всички останали и данъчни, и осигурителни, и други утежнения. И призовавам наистина властта да се намеси. Да вземе някакви мерки. Също така призовавам и енергийните дружества, които се разсейват от изплащането на компенсации на хората, които пети ден са без ток, защото има такива. Ние го изчислихме в Изправи се БГ. Това са по 190 лева компенсации за 5 дена без ток. Разбира се, това е смешно. Държавата да даде компенсации на тези хора, дружества, разбрах, да изпълнят закона дружества и общите условия, да не твърдят, тоест, че зимата е форс-мажор. Да дадат тези 150 лева. Да, те са длъжни по закон и по своите общи условия, да не се измиват ръцете, че падането на първия сняг е форс-мажор. Всъщност цялото управление на държавата е форс-мажор. Няма повече време, госпожа Манолова. Благодаря ви. Ще ви очакваме отново и с любопитство ще наблюдаваме как върви липсващия към днешна дата диалог между левицата и БСП, пък тук вижте се появил в някакъв момент. Длъжни сме да го направим, но с това ръководство на БСП изглежда невъзможно. Благодаря ви. Колеги, кажете ми сега, към кулоарите ли отиваме?